в Америка да пее. Да. Ще ме откараш там на някакъв фестивал. Имаше една жена, професор. Да, Мартин имаше. Да виж как се казваше. Огнянова се казваше. Фамилията беше Огнянова. Елена Огнянова, професор по пеене, професор беше. Тя ме готвеше да ида в Будапеща на един фестивал. Добре, ама на 2 пъти в Благоевград оди на едно прослушване и там имаше един професор от как беше тази държава, тук в Будапеща. Да, Унгария. Унгария. От Унгария имаше един професор, се казваше Рато. Той вика на мен: абе, момче, ти имаш ли хонорар? А па аз за пръв път слушам тази дума хонорар. И му казвам: имам. Той ми вика: добре ли, какъв ти е хонорара? Абе, няма значение, имам хонорар. И той ме усети, че я не разбирам кой е това хонорар. Дума: колко пари искаш за тия песни? Викам: какво дадеш там, какво дадеш? Вика: за 3 песни устройват ли 30 лева? Дом, устройват. И после трябваше да се явя в София на прослушване, за да идем в Будапеща. Добре, ма та Елена Огнянова на една пешеходна пътека да пресече и едно момче е пернало с колата и изчупил тук ябълката. И се разтури работа. Те не може да иде. Изо доми иде джанам и шойо шурджия. Коней наяло, хайдем фесай на кривило. Фесай на кривило, хайдем феса на духото. Право си върви в нашето село. Юшуря да сбира, хайдем нашата пшеница. Юшуря да сбира, хайдем нашата пшеница. Де си го страшна Кипротова воля. Применила са и горка, наредила са и. Наделила са и, айдем нацървила са и. Тя си на Ису тихо изговори. Яла да примериш Ису в нашата пшеница. Че не е мерена, айдем, че не е тъглена. Той не си гледа пшеница да мери. Мило си ми гледа, айдем дека ли да я фани. Мило си ми гледа, айдем дека ли да я фани. Та си я хвана за дясната ръка. Та си я метна, идем пред него на коня. Пред него на коня, идем на синьото село. Изкара до края. Тук има по-завършена мисъл. Добре. За какво е тази
юшурджия. Юшурджия, знаеш какво е юшурджия? Да, къде избира. Който събира данъците. Данъците. Данъците, който И тя му рекла Йола и Сюф да примериш нашата... Тогава са събирали от пшеница, от, нали, за данък. Даваш данък толкова пшеница на толкова. И тя му казала да дойде да мери тяната. Тя била уба и той не гледа пшеницата колко ми гледа нея. И фатил я метнал пред него на коня, той има още. Па майка му рекла, майка й, така рекла, камита приляга щерко и Сюф юшурджия. Юшурджия значи бирник, който събира данъци. Ако бях млада, бих го залюбила, ами си съм старата, не мога какво да правя. Не му приляга. Щерката, че е хубаво да го вземе. Да го взема. Затова са. Тя какво? Излъжа ли него? Или просто тя се... Майката дава съвет Демек да го залюби. Тя веки била мома, той си е харесал. А тя момата... Тя мома. И това, така и Демек тя й казва съвет да го залюби. Да й покаже да я залюби, че има